Вие сте имали проблем с шум в ушите. Да. Бихте ли описали какво усещахте? Около година усещах озвучаване на моя глас, на околните, на всичко. До свистене дори. Да. Чувахте си гласа в ушите? Да, гласа в ушите. Ходили сте на лекари? Ходих на лекар, изписаха ми Хапчета? лекарства, да. Ако до 1 месец от тях не ми мине, то не ми мина и така дойдох при вас. Така. Аз открих проблема къде е. Да. Беше във врата. Да. С ваше съгласие направихме една процедура. Да, разбира се. Така. Какво се случи? Случи се, че след като така ме понаместихте във врата, първо не го осъзнах, че това нещо отшумяло, но след ден, 2-3 започна да изчезва. Даже се питах, днеска не смея да се похваля дали е така. Пред децата също казвам, 2-ти ден, 3-ти ден и наистина всичко отшумя. Шума изчезна. Шума изчезна. Значи може да кажем на хората, на които ще пускам този запис тук, че това е истина. Да, това е истина, наистина. И може да им се помогне. Може би година и колко вече време повече. Втора година, откакто сме го направили. Сега при вас за друг проблем, това нещо не се е повторило. Да. Благодаря ви много за този запис.